Майло Мърфи се завръща с нов сезон на любимия ви сериал. Ако нещо може да се обърка, с Майло ще се обърка. Но спокойно, с позитивното му мислене всичко се оправи. Пригответе се за още щури приключения. Майло Мърфи, много ми е приятно. Законът на Майло Мърфи по Disney Channel.